уж най-големият опонент на ГЕРБ, който беше възмутен, който щеше да бори модела Тотев. Вчера отиде и се прегърна, целуна, топло беше приет в централата на ГЕРБ. Жалко и смешно е как властолюбието и зависимостта, която тези хора имат към властта и към схемите, ги правят нечовечни, правят ги безморални, правят ги смешни в очите на останалите. Трябва да отбележа, отново настоятелно да отбележа, че аз съм граждански кандидат, не съм политическо лице. И в качеството си на гражданин, преди всичко, съм наблюдавал през годините от управлението на Славчо Атанасов до последния ден на последния ни кмет, Здравко Димитров, как едни и същи хора си разпределят града в името на частния си личен интерес. Аз поне не си спомням, като гражданин от 30 години насам, Пловдив да е имал читав кмет. Някой човек, който да работи за този град, който да се движи от интереса на хората, който да го направи съвременен и модерен. Що се отнася до мотивацията ми, аз все още считам, че човешки погледната, морално погледната, тя е изключително обоснована, лесна за разбиране. Щом съм получил нещо добро, трябва и да отдам, ако мога, 2 пъти повече добро. Смятам, че съм на страната на светлите сили срещу силите на мрака. Заставаме срещу модела ГЕРБ с номер 66. Чило Попов, за кмет на район Централен в Пловдив. Гласувай с номер 66. Купуването и продаването на гласове е престъпление.